после. Трябва да стане да демонстрираме, те да могат да приказват как глупки за бая време. Не, да, сега аз така... Това руско турмано вика, че камера станало на късметката. Световен шампион, па той и аз му казах, не бе на последните, го закара по нас да гледам и това. Кой? Руско турмано, който беше беше турмано, той каса бях. Не, сега там си... Това съм го карал на Троян да ни гледат. Добър ли това? Добър ли? Е, сега аз сега казвам, че... За отзава са били. Там ние имахме... Без там съм включил, като не пачваме от Гвана, и както сега ще поле ги знае, по една газета диска. Без паника! Това е вече... Това е позвана Санди газет. Има пател, да, Борислав Ванезов. Той е тък мъщен стая човек, който съм не пошел. Гвана се казва, Марика, вие племени, къде си към племени? О, вика, това не е така, така школа, нали, кибосва бокс и вика. Ей, че, вика, то си има, вика, аз съм се бил много пъти, вика, нали, гледа съм от сърце. Има си спортно падение от кола. Абе, това нищо не пази. Ей, човек. Е, гледа, той не те пази. Ако си поставя за цел, да се пасна топка, това няма цел. Пасна го с живо случайно, един приручка, така просто се задрахме и той се дръпна, аз от него така случайно го така го натиснах тук през така и той ти ба, ток не беше, ще викам, че тук. Елизова ти ка стана червена от това. Каската ли? Възможно. От гумата. А, от гумата. Я, удари ма, удари кръка. Така ли? Да. Пази ме? Не, удари ма смело, бързо и с някаква сила. А, така. Отпусни се, отпусни се. Удара трябва да отпусна. Е, го е. И как се усеща по нея? Да, пусти се на гол как бати. Аз съм на гол как смете. Да, няма само малко хора, дай ще гледам. Ба, това чупи какъв е човек. Ево, дай като че. Чуча, ага, само се пусти. Аааа! Я, стой. Аааа! И бати има за тези. Нима, че нима, аз не бъдам. Ние са шивами в момента. Ей, бе, спусни още прак. Рамото. Някак си просто получава. Ей, бе. Ръката. Казвай, че се удара и глазът така. Какво? Пази, бе. Значи то пази, обаче. Значи так, проф, каз. Ръкавиците пази. Дай се, минаха. Да се пази главата. Виж какво нещо. Представи се, ако си мисля такъв... Кой ми казва?